Какво ако ви кажа, че Велика България не се е разпаднала, а е била пренесена? Точно тази новаторска теза стои в основата на доктрина Дуло, концепция, която обръща представите ни за ранната българска история. Тя твърди, че зад привидното разпадане стои дълбока стратегия, основана на небесния мандат на рода Дуло, кодиран в титлата Кана Субиги, от бога владетел. В степната традиция империята не е територия, а жива същност, която съществува там, където е титлата. Ключовият закон за неделимост обяснява действията на Кубратовите синове. Кубърт в Солун и Алцек в Италия не създават нови държави, а изпълняват стратегически роли. Военна диверсия и логистичен резерв в пълно подчинение на единния мандат. Единственият легитимен наследник е Аспарух, този, който пренася и утвърждава сакралния център на Балканите. А братята му, те не са конкуренти, а координирани участници в план, който стабилизира единствения и неделим Кана Субиги. Пълната доктрина Дуло, патентована концепция, предлага нова парадигма. Логична, кохерентна и изворово защитена интерпретация, която ни връща към истинската стратегическа дълбочина на нашите предци. За пълната патентована концепция вижте линка в моето био.